Баба и дядо са ми за пръв път на гости в София. Отивам да ги взема от автогарата и ето с какво ги посрещам, защото, както каза баба, манджи може да си ядем и на село. А те ми донесоха тези две специални подаръчета от морето. Направих им от моите фрапета и ги оставям за час да отида на маникюр. А дядо през това време беше ремонтирал неща, които аз не знаех, че са за ремонт. Тръгваме на пътешествие към Витоша. Президента, разбира се, че се вози отпред. Лекичко се поразходихме на хижа, леко направихме си много яки снимки, трябва да ги видите в Инстаграм. Оглътняхме, разбира се, и седнахме на някакво заведение, което намерих в Google. Телешкото, което ядох тук, беше по-скъпо, отколкото онова в Париж, но беше вкусно. За десерти сладкарницата с гледката. И с най-вкусната гофрета с горски плодове. Нов ден, ново приключение. Отиваме да заведем баба и дядо там, където са се срещнали за пръв път преди 53 години. Но преди това се отбихме на тази гледка, която е на гара Бов. А Лакатник е мястото на запознанството. Яли са в този ресторант сирене на вестник, когато имало само един сервитьор преди колко години. Завършваме вечерта с техните романтични филми, а на следващия ден за обяд искаха дюнери. Хубави 3 дни бяха, но свършиха. Баба беше със сълзи на очи, но сега трябва да ви кажа чао, обичам ви!